Виждаш ли? Свърши му батерията. Ма видя ли? Видя ли как каца? Свърши му батерията. Тук вече нищо не можем да направим. Не, ма видя ли, видя ли какво става, какво ти обяснявах? Хайде като го заредиме малко ще караш. Так му викам безаварийно и накрая батерията свърши. Ама добре се удари в планото, а не се удари в оградата. Нищо и не. И в оградата да се удари също. В оградата може примерно да удари единия двигател или нещо от този сорт. Ами, е верно. А така плътното е меко и само се... Видя ли как отскочи на един метър и повече? Ето, приятно се кара. Не е заредено. Много е, много е такова интересно. Ние от тази масичката, където го имам, от нея също излита с това с колелцата. Тот се молито носач. После може да пробвате сисито и е от тук, от земята, да излетите. Чакай, това трябва да го... Трябва да го включваш или само се... Трябва да се включи. Ето, това.